Съкровища събирай на небе. Моят дом е цялата вселена. Тук за малко съм дошла. В миг от вечността съм аз родена, божественост в мен да сътворя. Полярности познала трансформирам. Страх, гняв, омраза, гордост, част от мен. Но друг път вече аз избирам. Съкровища събирай на небе. И святи Боже, моля те, прости ми. По пътя някой ближни нараних. Дано и те простят, познали, че прошката е свобода за нас. Амин. И нека всички си простим, познали, че всички сме едно. Амин. Обичай и прощавай. Обичай без нищо да искаш в замяна. Обичай без нищо да чакаш в аванс. Обичай без гняв и обиди стаила. Обичай с надежда и вяра без край. Прощавай, тя прошка с обич се дава. Прощавай, на теб тя дарява и мир. Прощавай, и Отец на тебе простил е. Боже, прости ми. И ангели пеят всемир. Плен. Егото отива ти, безспорно. Приятел не е толви, а враг. Маскирано умело е удобно, що в теб не искаш да погледнеш пак. И всички са виновни в тази драма. Приятел стар, но само не и ти. Сърцето неразкрито в плен остава, оплетено от егото в лъжи. И жертва си на всичко и на всеки. Какво ми правят те, какъв позор? Но егото сценария раздала е, когато в него е вперен твоя взор. Ти сътворил си своята вселена и женището и което си посял. Чрез вярата, чрез мислите в ума си, чрез чувствата, с които си живял. Сърцето в гърдите бие, бие. Освободи ме, моля те, от този плен. Аз искам безусловно да обичам. Прости и светлина бъди. Прости си, душо моя. Да си простиш. Как труден е урока, когато някой друг си наранил. Но важен е, необходим е. Моля те, прости си, душо моя ти. И престани, не дей си обвинява. Била си на това способна ти. Нима вини ме малкото дете, когато то буквите не може да чете. С любов се изпълни със всеки дъх. Попий я. Благодари за днешния си ден, че миналото е отдавна изживяно. То опит е, а не е плен. Върви напред с любов, любов раздавай.
и всичко старо си прости. Създай си нови спомени, в които сърцето си даряваш ти. Прощавам. Прощавам аз за всичко и на всеки. Вървя през този свят с лекота. Не съм аз този, който да отсъжда. Простено, щом е с вярност в небеса. Прощавам аз за всичко и на всеки. Вървя през този свят с лекота. С лекота създавам днешните пътеки, що водят ме с любов към вечността. Прощавам аз за всичко и на всеки. Вървя през този свят с лекота. Така да бъде и така е. Единствено е важна любовта. Избор. Моят избор е любов и божествена хармония. Моят избор е покой. Птици, пеещи симфония. Моят избор да обичаме, да създавам красота. Моят избор да прощаваме и да бъда светлина.